Където аз съм родена там. Обаче има повече дървета и повече цветя и животни. Имаш ли групи? Там също са баби, дядо, много и почти цялото ми семейство. За тебе какво е България? Където моята майка е родена. Я ми кажи, какво е за тебе България? Защото моята мама и баба беше родена в България. Какво е за тебе България? Едно място, където е мястото на ресълта. А ти обичаш ли да гледаш детски български филми? Да. Имаш ли си любим? Борбата на Дървежи. А гледал ли си някой български детски филм? Да. Как се казва? Кучерче, кумаче. Какво е за теб България? България за мен е българската училище Гергана. Всички мои български приятели и моите нови приятели от Пирпа. Те ме научиха много нови песни.